Знаете ли, че над 70% от българските бизнеси нямат уебсайт? И какво означава това? Че милиони левове се изпускат всеки един ден. Клиенти, които търсят точно вашите услуги, намират конкуренцията вместо да намерят вас. И това цялото нещо не е окей. Добре, а тези, които имат уебсайт, 75% от тях пък губят клиенти поради бавно зареждане, лош дизайн или липса на каквато и да е стратегия и внимание към детайла. Като вие се извинявате с нямам време, много пари е, много е сложно и така нататък, конкуренцията, макар и да звучи кофти, взима от вашите клиенти и от вашите пари. Но днес това цялото нещо може да бъде променено, а именно без повече загуби и без повече оправдания. И ние от Studio New Era сме всичко, което ти трябва в едно решение, отговорно за целия ви успех онлайн. И то готово в минимални срокове. За цената на само една вечеря месечно получавате машина, която работи за вас 24/7. И всеки един ден без онлайн присъствие ви коства много повече от цената на целия ни пакет. И с нас може да превърнете всяко едно препятствие към нова и успешна стъпка към целия ви успех.